Сега ще направим бърз прочит на 3 от чертите на лицето на Моника Белучи. Сега ще разберем какво казва то за нея и какви са част от качествата, които тя притежава. Дори да не я познаваме, само по формата на лицето й бихме казали, че е много топла натура. Определено е жена, която оцени красотата, удоволствията и хората, бих казала, че лесно й се доверяват. И има един мек и категоричен в същото време подход, с който умее да владее положението около себе си. От дясната й вежда се личи, че в професионален план ще изпипва нещата си до край и умее да дава много от себе си в тази посока. И трето, по устните и очите й, така характерни за нейното лице, се вижда, че тя е много експресивен човек. И едно леко отдръпване или осамотяване е нещото, което ще я зарежда, за да не изпада в критика и оплаквания. И да, лицата ни говорят. Ако искате да разберете повече за лицата, можете да посетите моят сайт.